да си поговорим за Непотън в Дева. Поне според мен е едно от най-интересните поколения, тъй като Непотън управлява Риби. Риби е противоположната зодия на Дева, което означава, че тук имаме едно поколение, което трябва Непотън, който управлява Риби, управлявайки 12-ти дом, зоната на мечтите, илюзиите, подсъзнанието, духовността, религиозността, всички ключови думи, които можем да се сетим, нали, с Риби. Креативност, въображение, емпатия, гъвкавост, подвижност и така нататък. Непотън е в Дева. Дева, която е свързана с 6-ти дом. Това е заземена енергия, практична, скромна, отново гъвкава, но не толкова емоционална, по-скоро практична, нали, Риби са свързани с емоциите. И една енергия, която е доста разумна, скромна, пестелива, но свързана с реалността, с ежедневната работа, ежедневните ни задачи, детайлност, практичност, прецизност, перфекционизъм. Това е едно поколение, което трябва да балансира тези две много огромни зони. Те постоянно са се люшкат между светът на сънищата, въображението, илюзията, подсъзнанието и света на ежедневното, ежедневните задачи, детайлността, прецизността. За да илюстрирам какво имам предвид, последно Непотън е бил в Дева от 1928 през, до 1942 година. Тогава е така наречената Велика депресия, която се случва по това време. И имаме огромен фокус върху... Има много голямо фокусиране, много голям интензитет на фокусирането, което кара цялото поколение и хората да изгубят представата от голямата картинка. Толкова много е фокусът върху ежедневието, върху задачите, които трябва да се свършат, върху прецизността и детайлите, че голямата картинка, утре какво ще се случи, глобално какво се случва и така нататък, малко става на заден план. Това е едно поколение, което много страда от това, че трябва да избира между това да използва въображението си или да не използва въображението си. Те осъзнават с времето, малко по-късно, отколкото би трябвало, но те осъзнават с времето, че всъщност те могат да използват въображението си и в ежедневната си работа. Тях ми е доста трудно да балансират тези две енергии, тъй като е доста трудно. Нещата, които са в центъра и са свързани с рибешката енергия и с девешката. Енергията, свързана с деви, е, че това са енергии, които са много отдадени, много лоялни, в същото време са много грижовни към хора и животни, които не могат да се грижат сами за себе си. И двете енергии защитават тези, които не могат да се защитават. Много са защитнически и лоялни към каузи, хора, животни, които не могат да защитават сами. В същото време двете енергии са доста свързани с съня, както и Непотън. Тук имаме една свързаност, кое е сън, кое е реалност. И отново голямата или великата депресия. Риби и Дева като зоди, и двете са свързани с депресията. И двете са свързани с премисленето, прекаленото анализиране. Ако Риби се губи в емоциите си, то Дева се губи в мисленето си. И двете зоди имат проблеми с това, или да не могат да заспиват, нали, да бъдат свързани с инсомния, или да спят прекалено много. И да се губят в, нали, другата крайност, другата обсесивност, да спят прекалено много.
Та, много голям танц е това поколение между духовността и практичността, между въображението и детайлността, между голямата картинка и фокусът върху малките детайли. Как точно да си свободен да използваш въображението си, а така че хем да не избягаш изцяло от реалността, хем да можеш да го използваш в максимума. Тук има крайности. По-голямата част от хората избират една от двете крайности. Нали? Или използват изцяло енергията на Нептун и използват изцяло въображението, мечтите, следват мечтите си, използват емоциите си, или са в другата крайност и са изцяло практични, прагматични, не използват въображението си по начина, по който Риби би искал. Нали? И то всъщност това е един от най- трудните като енергия, тъй като са напълно противоположни. Отново, общото между тези две противоположни енергии, Риби и Дева, имат общ център, имат общи качества, и двете енергии са свързани доста с това да бъдем чувствителни към нуждите на околните, с това да се използва въображението просто в едната крайност на много голямо ниво, докато Дева използва въображението в ежедневието си, в детайлите, в прецизността. И двете енергии са силно креативни, когато се почувстват свободни, когато се почувстват сигурни. Така че това е едно поколение, което изразява цялата тази борба. Отново чрез, когато видим техните филми и музика през това време. Нека сега да си поговорим за Нептун във Везни.